Здравейте! В това видео днес ще ви покажа работа с мини програматора CH341A. Това е легендарния и супер евтин програматор, който се ползва от много хора. Или така да се каже, черната платка. Има много добри отзиви, много хора не я одобряват. Но днес в това видео ще ви покажа как да работите правилно с нея. Виждате тук на сокета е разделено 25 SPI BIOS и 24. Т.е. имаме две отделни гнезда или два отделни сокета. 25 сокет е за BIOS-а, който се слага 25 по-скоро към USB-то. И трябва много внимателно да се гледа на къде е точно първи пин в обозначението. Така, освен програматора, мини програматора, имаме една тестова щипка, която се захваща за програматора. И на нея също са нарисувани пиновете от 1 до 8. Не знам дали се вижда на камерата добре. Тоест посоката винаги трябва да се спазва, а пък червения проводник тук винаги е пин номер 1. Така че мисля, че няма как да се обърка човек, освен по невнимание. Към него имаме допълнителен преходник за 1,8 волтов адаптер. Това е адаптера, пък който се слага вече на мини програматора. И на него е нарисувано как точно седи и къде е първи пин. Трябва много добре внимателно да следите пиновете, за да няма объркване. Първи пин е така изписан тук със стрелка. Трябва добре просто да се гледа. Какво е характерно за този вид адаптер? Че новите BIOS след на по-новите лаптопи и компютри са на 1,8 волта за програмирането на чипа. Тоест, ако им подадете 3,3 волта, може да стане беля. Може дори да изгори самия чип или да не може да се вържете, да ви даде грешка в свързването. Така че много добре трябва да се внимава кое, как и къде точно да се включи. Сега за целта аз съм разпоил два, понеже на платката лично не можах да се свържа, няколко пъти ми даде грешка през програмата NeoProgrammer. Може да видите и програмата, ще ви покажа в това видео как се работи с програмата. Но на самото дъно аз лично не можах да осъществя връзката между мини програматора с BIOS чипа. Затова съм ги разпоил. Така, на лаптоп Fujitsu модел E782 са два BIOS чипа, ето ги тук. Съвсем мънички, ако пък не иска отново да осъществи връзка, може съвсем леко с тампонче и леко с чист спирт, просто да се зачистят самите крачета на чипа. Виждате колко малки са. Те, за да се осъществи връзката. Друго, което има към комплекта, е тази щипка, която аз лично я пробвах. Но тук тя е за съвсем по-малки чипове. Този чип няма да влезне тук, колкото и да го напълваме и такова, то е съвсем по-малко гнездото. Тоест това е гнездо за съвсем по-малки чипове. Но отделно, освен за памети, за BIOS за флашване на памети или презапис на памети, за какво друго се ползва? 24 EEPROM. Това се ползват вече и за автомобилите, за съвсем други, те са по-малки чипове, 24, които се слагат в този сокет. И добре, нека пристъпим към
програмата и към пускането и да осъществиме връзката. Първи пин, гледаме си 25 SPI BIOS. Слагаме си първи пин, ето тук. Така. А пък ако сложим и адаптора, буквално си стане не толкова голямо. Така, след като сме заредили, пак си преглеждаме дали всичко контактува наред. Тук има, така малко да го покажа на камерата, два LED индикатора. Единият LED ви свети червено, когато включите към USB-то, а пък другия LED на някой свети зелена светлина, а на този е червена, когато почне да чете от чипа информацията. И нека да видим. Сега ще го включим към USB-то на компютъра, след което ще закачим от тези BIOS памети. Какво всъщност е BIOS чипа? Всъщност това е един вид памет, която има записана програма на нея, която се чете от компютъра. Така, нека пристъпим към включването. Така, вече включихме USB mini програматора. Светна ни единия диод, който е в червено. Сега е време да закачиме BIOS чипа. Може да си видиме. Тук на самия чип е отбелязано точно първи пин, кое е. Не знам дали ще се види на камерата. Изключително древен чип. Така. Червения проводник казахме, че е пин 1 към отбелязания пин 1 на чипа. Мисля, че влезнаха. След това от неопрограмера, програмката, си му даваме Detect IC. Така, тук ни изнамери Winbound, 3 вида чипове. Добре, 3,3 волта. Даваме Select. Така. След като давахме Select, тук ни изписа Currently Selected отдолу V2 V25 Q80 BL 3,3 волта 8 бита. Добре. След което на него програмера си му даваме да разчете чипа. Read IC. Даваме и ето виждате самия код, който излезна. Това е самата програма, това е кода в самия чип. Ето тук може да го видите. Така. След това съветвам винаги да си направите един сейв. В случай на неуспешно флашване на самия чип, който е, примерно свалили сте някой друг bin файл или ROM или едикъв си, съветвам ви да си направите стария сейф на стария BIOS чип. Тук от програмата, под History на дискетката Save файл. Давате си Save. И примерно може да си напишете Backup BIOS.
bin или нещо от сорта и да си дадете сейф. Аз лично съм го направил. Така, след като сейвнете старата програма на BIOS чипа, тук идваме на New. Или от файл New, или Open. Така, даваме New. Не всъщност Open. Трябваше да му дам. И си маркираме файловете, трябва да се ви в bin. Или други, които поддържат точно за този тип памети. Файлове като свалени от BIOS някъде от интернет ексе не вършат работа. Тоест има си определени сайтове или хора качват там, електроспециалисти, програмисти, които споделят такива bin файлове. Трябва да е bin, да не е exe. Exe файла се инсталира като програма. Така, success. Така, след като дадете файл Open, вече може да си дадете Write IC. Choose components. Тоест, първо трябва да изтриете стария Erase. Компонент. Ето, даваме си Erase. Но даваме Erase след като вече сме дали Save. Долу ни изписва Success. Така, след това отиваме на файл Open. И вече си взимаме сваления bin файл. Даваме си Open. И Write IC точно под Options и Hardware. Start Programming. И ето сега вече започва да записва новия bin файл за BIOS чипа. Изчакваме да свърши програмата. Тези два BIOS чипа са свалени от стар бизнес модел Fujitsu Livebook E782, бизнес клас модели от 2015 и 2016, по-старички, така че са на 3,3 волта. След като сме записали вече, може да си затворите програмата и да си ги свалите. Така, обаче тук поне са два чипа. Всъщност Fujitsu правят това за защита. С тези два чипа за BIOS-а, те буквално се застраховат, ако някой тръгне да си апдейтне BIOS-а, примерно, и не се презапише като хората, другия си мисля, че е някакъв като бекъп вариант, който да, ако се оплескат работите, той да стартира компютъра. Иначе друго за какво е. Добре, това беше от мен. Чао, всичко добро и до нови срещи!